Понякога ние сме заседнали, виждайки света и живота като една черно-бяла картина. И това е голяма спирачка. Първо, защото това е една невярна картина. И ние изразходваме много енергия в това да поддържаме тази невярна картина. Защо го правим? Причините може да са най-различни. Всеки си има неговите лични причини. Това не е толкова важно. По-важното е, че можем да спрем да го правим и да си възвърнем енергията и силата. Има много начини, по които това може да се случи. Един от тях е чрез семейните констелации. Ако чувствате, че сега е добър момент това да се случи с вас, заповядайте на констелациите на 22 марта. Ако имате въпроси или искате да споделите нещо, направете го в коментар или ни изпратете лично съобщение. Следете видеоклиповете, ще говоря още по тази тема.